Всички учители до болка познаваме чувството, когато много искаме да разнообразим часа на децата, но времето просто не ни достига. В такива моменти на мен ми се притичва на помощ ChatGPT. В този час много исках да направя на децата игра подобна на дама, където те да стъпват върху правилните минали форми на глаголите. Време да подготвя играта сама от самото начало обаче нямах. Затова подробно обясних на ChatGPT какво искам да направя и му заложих да подготви файл, в който да има правилните минали форми на глаголите, както и такива, които той да си измисли, с удебелени големи букви, които да заемат целия лист. Той бързо подготви файла, а аз започнах да подготвям принтера с цветна хартия, за да може да е дори още по-приятно за децата. Бързо бяхме готови с това и започнах да ги редя точно като игра на дама, сякаш играем зад блока. Тук виждате финалния резултат. А също и как наша ученичка се опитва да мине по трасето. С тук там е някоя грешка, но пък и това, че листчетата са цветни, също доста помагат на децата да им се запамети правилната форма на думата след това. Последвайте ни за още такива идеи.